Евче, добре дошла в Джуджи Тест. Казах ти, че няма да ти тръгнеш бързо, така че съм ти подготвила още някои въпросчета. Само 16 на брой. Добре. Давай да почваме сега. Давай. Как се представяш пред хората? Здравейте, аз съм Ева. Само толкова. Еми... Може малко се надуеш, бе. Аз съм пиар експерт, аз съм това. Глупости. Шегувам се, разбира се. Що пък не, това ти е част от... Ами да, да, ма нали се запознаваш някакъв човек и се представяш как се каже сега, какво ще му пише есета там. Давай нататък. Така, прясно и седен сок или вино? Вино. Добре, това е така. Рок или бус? Рок. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Торта. Абе, в здравна телевизия сме, бе, трябваше да кажеш салата. А, за цензура тук. Има вече, чакай, той има торти, които сега са... Ти трябва да знаеш най-добре за цензурата. Какво сега ще ми говори? Шегувам се, разбира се. А коя храна не би хапнала никога? Има ли такава? Някакви такива дет ги ядат в Азия, ама насекоми, скакалци. Ама подготви се, защото това идва в Европа. Не знам дали няма знаеш. Да идва, аз съм, това ще няма, ще сме възрастни. Не, нали разбра, че в Германия вече има сладолет с вкус на щурец. Да, да, добре, никой не те кара да го ядеш, така че... Според теб какъв е вкуса на щурец? Нямам идея, някакво такова животинче мило, сега ще ми го слагат да неща, да ги слушам те. Да, бе, тия природозащитници, да. Как не се сетили. И така. Спорт или на дивана пред телевизора? На дивана пред телевизора. Аз съм скутерак. Скутерак. Роман или филм? Филм. Късмет или много работа? Късмет. Yes. Тук съм едно към едно с теб. Лидер или последовател? Лидер. Да, този въпрос е излишен. Така, промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Хора, този въпрос трябва да го сменим наистина. Всички, аз очаквам, че като кажа на някой за промяната и много хора реагират, о, не, аз така си харесвам живота, не искам, а тук ме изненадвате всички до един наистина. Любима част от денонощието? Вечерта след 9:30-10. И тук имаме съвпадение. Мачваме се, както се казва. Така, би ли живяла на Марс? Ми не знам дали ще има вино и ще е забавно. Не знам, там Илон Мъск какво предлага. Не ще съм видяла направим, пакета. Зависи каква компания, нали знаеш разликата между рая и ада. Го са някакви да са скакалци, такива неща не. Ще си седа тук. Добре. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ако ще се опитам да го спаса, да не, ако не е измръзнал, да си е жив. Може е някой мамут. Да. Така, можеш ли да плачеш под вода? Не. Не знам. Всъщност, истината е, че не съм пробвала. Не си опитвала. Не съм опитвала. И последния ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще й отправиш да ти запъдне? Ай, няма да си ги кажа. Те са си мои. Единственото, което... Което се заказва. За здраве. Само това. Три пъти здраве. И късмет. Добре. Да, много е важно. Защото и у нея на Титаник били здрави, нали знаеш, ме се удавили. Късмет. Аз ти ги пожелавам тогава и тия, дето благодаря. Не ги каза трите да. Желания, всичко да ти се сбъдне. И благодаря ти наистина, че ми беше гост, че отдоли от времето си и ще направим... Специално заради тебе съм дошла, защото си ми приятелка, обичам, нали? Знаеш, че не обичам да хода по телевизиите знам. По принцип. И затова ти благодаря и те очаквам наистина пак, защото останаха само много... Само чакам да ме поканите с родата и... С родата говори за повече време. Ще говоря.